Здравейте! Намираме се в зала Ала Магна на факултета по журналистика и масова комуникация към Софийския университет Свети Климент Охридски. След малко ще се проведе открита лекция на тема Властта на футбола заедно с Димитър Бербатов. Това е част от публичния семинар Поп култура и поп политика. Здравейте, казвам се Тодор Драганов и съм трети курс журналистика. Искам да ви попитам. Вие искате да се кандидирате за председател на БФС. Какво е първото нещо, което ще промените в тази структура, която от години знаем, че не работи? Това е лично мое мнение, че всички знаем, че не работи. Аз вода битка за това да променим нещата в български футбол и аз и екипа ми да застанем начало, за да тръгнат нещата в по-добра посока. Битка, която водим вече 2 години и нарочно казвам битка, защото от състезание, от надпревара, някаква конкуренция, то се превърна в битка по един или друг начин. И вече я водим толкова време и накрая тя ще бъде спечелена. Тъй като аз съм човек, който е инатлив човек и аз използвам ината си за правилните неща. И доказано, че повечето пъти успявам, ако се видим по кариерата ми, която съм направил. Кое ще е нещо, което ще промена, то не е едно. Те са много тези неща, които трябва да бъдат променени, но най-голямата тема и най-чувствителната тема за всички нас, тъй като сега в крайна сметка вие сте пред мен, аз ви гледам, аз съм на 42 години, всеки от вас е на някаква различна възраст, но за мен те се вика са още деца, някои от вас. Така че децата, темата за децата, аз имам и фондация, която 15 години ръководя за талантливи деца. Така че темата с децата и детско-юношеския футбол, което е в България много трудно нещо за осъществяване, а там тръгва всичко от основите, е нещо, което трябва да бъде променено, трябва да бъде надградено, трябва да бъде осъществено, но то може да бъде осъществено с правилните хора, с правилния екип, с правилната мотивация, с правилния морален компас, за да се получат всичките неща и то не на парче. Трябва да има обща концепция, методика, която в последствие трябва да бъде развита, от правилните хора да бъде преподавана, както ви имате преподаватели, така и в футбол има такива, които трябва да знаят как да преподават, за да учат децата, които идват отдолу. Това са много фактори, много пластове, които трябва да бъдат разместени, нагласени, да могат да се синхронизират в последствие, за да тръгнат нещата както трябва, но това е процес, който е напред в бъдещето и стратегия за 10 години напред, но ние започваме да градим и сме изградили с моя екип и скоро ще се осъществи. Футболната общественост, която следи какво се случва, наблюдава какво се случва, изказва своето недоволство по различен начин от нещата, които вижда. Те са хората, които знаем, че са пътно за нас, ние сме обединени в това да променим нещата към по-добро в българския футбол. Те, за съжаление, обаче българската публика и футболната общественост, те не гласуват на конгрес, тъй като на конгреса се избира кой да ръководи българския футбол. Но моралната им подкрепа и това, което виждам и усещам и чувам, и ми казват хората, то се усеща, че всички са обединени срещу моментното състояние на българския футбол. И това няма как да не ме радва, разбира се. Това е нещо, което е тук, е сега и ще се случи с подкрепата и на футболната общественост. Другата, не точно публика, са футболните клубове, които участват и те фактически избират кой да ги ръководи, тъй като те гласуват за конгрес, така събират се, вдигат ръка и избират кой да ги гласува. Те вече могат да направят много неща и те ги правят. Те показват своя глас и скоро време ще покажат своя глас, като изберат човека, който да ги води за бъдеще. Да сме оптимисти. Да. Аз винаги съм оптимист и в същото време и съм реалист. Знам, че на моменти живота е труден, футболът също е труден, повярвайте ми, не е толкова лесен. Вашата професия също може да се прояви, че има трудности в нея, вие затова изучавате, да станете по-добри. Така че трудности има навсякъде, важно е с постоянството, с едната, с идеята, че ще успееш, вървиш напред. Здравейте, Виолета Савова, се казвам трети курс връзки с обществеността. Отговора на първия въпрос на колегата и едно ваше скорошно интервю, 120 минути. Казахте, че търсите подкрепата на държавата за реализация на идеите и проектите. Дали имате информация, че такава подкрепа не е търсена до сега или е била отказвана? Не мисля, че е търсена, не мисля, че е желана, не мисля, че дори да е потърсена, ще ни бъде дадена. Тъй като има писмо, в което Българския футболен съюз се отказва да иска такава подкрепа от държавата, което разбира се
нещо, което буди недоумение, тъй като с подкрепата и партньорство на държавата могат да се случват и да се надграждат най-важните неща, особено в детско-юношеския футбол, в инфраструктурата, която за съжаление не е на нивото, на което трябва да бъде. Много подобрения трябва да се желаят, затова държавата трябва да бъде и тя ще бъде партньор в последствие, защото всъщност държавата иска да бъде партньор, който е честен, който знае на къде върви и морално има компаси както трябва. Знае, че когато партнира с него, нещата ще се случват както трябва. И това е много важно в целия процес. За момента тези неща не се случват, те не се случват вече 16-18 години. Така че никой не може да вини държавата, че не иска да работи с хората, които са в момента. Но това ще бъде променено, когато моя екип, хората, които мислят за доброто на българския футбол, потърси, а ние ще потърсим държавата, разбира се, но след като подредим къщата и направим така организацията, че като отида на там, отивам, искам партньорство за доброто на нашите деца и за български футбол и да знаят, че всъщност те имат достойни партньор пред тях. И тогава нещата могат да се случат. Здравейте, аз съм Павел Стоев от първи курс журналистика. Искам да попитам при евентуалната победа на този конгрес, който никой не знае кога ще бъде, нали? Готови ли сте с вашия екип за ответната реакция от сегашното ръководство, защото предполагаме, че има такава? Ответна реакция за? Понеже, ако вие спечелите евентуално, предполагам, че сегашните ще искат също отново да се върнат. Тоест, да. Може да приемат някакви, не знам колко се водят легални процедури или нещо такова. Да. Значи екипа ми е готов, но екипа винаги е готов в същото време да се разраства. Винаги добри хора, може да седнеш малко. Винаги хора, които са отворени към развитието си, към награждането си, и като хора, и като професионалисти, са добре дошли. Разбира се, трябва да споделят много морален компас и да знаят аз как посока движа кораба и да се следват от него. Разбира се, мнения, препоръки, диалог, спорове, винаги са добре дошли. Така се стига до истината на момента. Така че екипа ми е отворен към хора, които наистина милеят за доброто на българския футбол. Аз знам с какви хора съм закаден в момента. Разбира се, познавате Стилян Петров, Мартин Петров. Играли сме толкова време заедно и споделяме ценностите, които не обединяват и не движат напред. Но винаги всеки е добре дошъл, ако иска да покаже професионализма си и да расте да се развива в професията, в случая в футбол. Отделно от това, винаги сме подготвени за това, което ти каза, номера, да рече, примерно, тъй като те се случват толкова време, продължават да се случват и ще се случват, но в случая ние сме достатъчно зрели вече, минали през различни етапи от живота си, продължаваме да минаваме, в които трупаме достатъчни опит и за такива номерца, ако мога да ги кажа. Така че хората, които аз бях много пъти, се заблуждават и подценяват доброто ми поведение, изказа ми, това как се държа в обществото и си мислят това за слабост, точно обратно, това е сила, или пък се заблуждават по силните ми речи, защото се лъжат. Тъй като аз го казах и много пъти, всички сме хора. В крайна сметка се стремим към добри неща. Но в същото време всеки има някаква тъмна страна, се предполага. Всеки има някакво чудовище в себе си, което го държи. Ако знаеш как да го контролираш, да го използваш когато трябва, за добро, когато се биеш с чудовища, също е окей. Но в процеса не трябва да позволяваш ти самия да се превърнеш в чудовище. Това е също много важно. За да станете президент на Българския футболен съюз, малко или много се изисква да имате сериозна подкрепа от клубовете, имате я вече от феновете, мнозинството от тях, но може би има такива като феновете, примерно на Левски, които имат някакви притеснения, че евентуално ще има някакви помощи за съперника, за ЦСКА, примерно. Как може да убедите масата фенове, още по-голямата маса, че вие сте точен човек? Има резон до някъде въпрос, защото се предполага, че съм играл за ЦСКА, нали? В същото време конкурента им Левски ще си мисля, че аз подкрепям ЦСКА или така ще се случва. Но аз го казах много пъти. Човекът, който се бори за такъв пост, той трябва да бъде безпристрастен. Няма как. Ти трябва да бъдеш над тези неща и да всички да ги приемаш за равни. Абсолютно всички. Това е трудна задача, разбира се, защото българското общество е наша народна психология. Примерно някой път ме среща някой, само ЦСКА. Което е нормално, разбирам мислища. И някой ме среща и само Левски. И аз гледам и си викам, очаква да се груба са мен, като ми кажеш само Левски. Има ни такива дребнотения, които винаги са ми били чужди, тъй като аз
съм играл в чужбина, направил съм кариера си в чужбина, тръгнал съм от България, разбира се, но позицията, за която се боря в момента, аз трябва да бъда безпристрастен и трябва да умера с еднакъв аршин. И аз така правя. Защото това не е правилното нещо. Не мога да показваш слабост и да отсъждаш за едни, в същия момент други да се чувства предадени. Не, не, не. Всички са равни в българския футбол и трябва да бъдат равни. И това го правиш с екипа си, разбира се. Аз ако знаех всичко и мога всичко, аз ще си правя всичко сам. Но екипа при мен е много важен фактор. Тъй като всеки специалист, това, който се занимава, всеки дава своето мнение и препоръки, както и по темите, които ти ме пита, също така и по много различни, но в случая, за да завърша, трябва човек да бъде безпристрастен. Разбира се, всеки клуб си има собствено мнение, всеки клуб накрая, когато дойде конгреса, е свободен да прецени за кой да гласува. Моята работа е, както го направихме вече два пъти, да обиколиме страната, да е така се срещахме с всички клубове, така говорех, както говоря на вас пред клубовете в различните области. Представях си програмата, убеждавах ги кое трябва да се направи, какво трябва да се направи и си тръгвах оттам с чувството, че съм си свършил работата. На тях остава вече, като дойдат на конгрес, всеки да прецени дали аз съм ги убедил, че си заслужава да гласуват за мен. Това е моят работа. Мартин Аспарухов, комуникационен менеджмент, първи курс съм. В началото загаднахме за Българския футболен съюз, но на мен е интересно да разбера в личен план, като се събудите всяка сутрин, кое ви мотивира? За как намирате енергия? И няма да лъжа някой път и на мене ми е трудно да стана сутрин. Сега всички сме хора. Тук няма да се правя на супермен, аз съм супермен. Аз съм човек, като всички останали, имам своите минуси, своите плюсове. На моменти ми е трудно да стана, децата са ме нервирали. Нещо се е случило, просто имам изписан така трудност. Обаче в същия момент си казвам, че нали, трябва да вода. Аз съм пример. Изградил съм си го през годините. Тоест намирам силата под някаква форма да стана от легото. 5-10 минути мога да ми трябва. Да направя първата крачка, после се ставам и започвам да действам по задачите. Разбира се, че имам слаби дни. Разбира се, че имам дни, в които не ми се прави нищо. Просто не искам да се срещам с никой, искам да си почина, не искам да ме занимава с нищо. Това са нормални, всеки сигурно минава през такива етапи или ще минават. Нормално. Но в някои определени ситуации просто трябва да правиш нещата, които дори не се чувстваш, че искаш да ги правиш в момента, но трябва да ги направиш. Знаеш, че за доброто бъдеще, знаеш, че ти заслужава да трябва да правиш и намираш силите. Намираш мотивацията, аз търся мотивацията. Всъщност търся мотивацията най-вече в себе си, в това, което съм постигнал, в това, което искам да постигна в последствие, за това, което се боря, за български футбол. И до някъде тази, даже не до някъде, може би 90% случай, тази кауза ми дава силата и волята да продължа напред, защото знам, че ще се случи, и като ставим на страна семейството и децата ти. И тази кауза ми дава крила да продължа напред, колкото и да е трудно на моменти, ставаме, продължаваме. Всички падаме. Ако приемем леглото като една метафора, че си паднал, нали? В един момент трябва да станеш. Просто няма как. Ако избереш да лежиш, няма да стигнеш. Че ако аз давам мотивация на част от обществото и на хората в обществото, това също ме кара да се чувствам горд, че по някакъв начин съм си свършил работата, която съм вършил толкова много време. И ако някой намира мотивация във факта това, което аз съм постигнал, или примерно прочел книгата ми или се заинтересува аз какво съм свършил и това го мотивира той да върши неговите си неща в неговата си сфера. Просто е взел нещо от моите и си го е вкарал в неговата. Това също може да ме кара да се чувствам горд и да ме радва и да продължавам да го правя. Това значи да мотивирам все още и още повече хора. Мартин Ангелов се казвам, четвърти курс, специално за връзки с обществеността. Моят въпрос към вас е, ще ви върна отново на темата за кандидатирането за президент на БФС. Допускате ли, че статуквото на футбол в България вече има опасност да е преминало чисто спортните граници и да засяга, може би, други интереси, които не са съвсем спортни, обвързани с едно солидно количество пари и солидно, така, солиден гръб от различни фигури в България, а и не само в България? И това притеснява ли ви, готов ли сте за тази битка, ако, нали, приемем, че допускате това? Да. Ами аз няма как да не съм готов, колкото две години, както казах, водим тази битка и продължаваме да водим и ще я водим, докато успееме. А футбола винаги има много пари. Футбола е бизнес вече, футбола е и политика в същото време, така че много интереси са замесени в футбола, не само в България, разбира се, и в чужбина, тъй като там съм видял за какво става въпрос. Но тъй като реалността при нас е малко по-различна, всичките неща, които избори, сигурно имат резон, сигурно играят роля под някаква форма,
Сигурно сме се сблъсквали с тях също. Сигурно ще продължаваме да се сблъскваме, но това няма как да ни отчаива, това само може да ни амбицира, тъй като, както казах преди, има подкрепата на обществото, има подкрепата на клубовете. Времето за промяна също се усеща, то се вижда. И вятъра на промяната като духа, то се забелязва и рано късно ще се случи. И ще се случи само когато човек има постоянството да продължи това, което е започнал, през каквито и препятствия да минава. А тези неща, които ги избори, те са част от живота, крайна сметка. А футбола на някои хора е живота. Така че те са взаимно свързани и ние трябва да минем през тях, да ги решим, да се преборим с някои от тях, да намерим решение за други. Но това са такива, ако ще ни пъзели, които те предизвикват. Мога ли да намеря решение на това? Как да го намеря? Нали, кое е правилното нещо? Някой път успяваш, друг път крачка назад, за да се засилиш, да дадеш две напред. И затова на момент е толкова интересно, въпреки че е това. Вие сте икона за всички българи, като футболисти, като лице на футбол, въобще на български футбол. Обаче и вашият претендент за президентството също беше с такъв статут, с геройството, които направи срещу Мексико. Има ли притеснение някакво във вас, че ако станете президент и нещо не се случи, както по вашия план, може да изгубите този статут на икона? Това е готин въпрос, между другото. И аз много път съм ти го задавал също на себе си, защото паралела, който направи, е точно така. Едно време хората, които в момента управляват футбола, бяха герои заради това, което направиха в 1994 година, но с течение на времето поради обстоятелствата и начина на управление и изборите, които се предприеха, стигнаха до там този образ под някаква форма да бъде не изтрит, защото той не бъде, може да изтрит, но окавен, да речем. Това, разбира се, е неприятно, но заради изборите, които тези хора са направили, се е стигнало до там. Сега, от там нататък, аз смея да твърдя, че времената са други, поколенията са други. Начинът на виждане на света е съвсем различен. Тъй като аз познавам, преди малко каза Стилян и Мартин, това, което сме изградили като кариера, всеки стигнал собствения си връх, е в миналото. Което ни дава основата и базата, тъй като сме видяли как се прави, изживяли сме го, градили сме го. И в този процес на действие, ние сме добили и сме калили характерите си, сме изградили навици. Да, разбира се, тези навици са били ковани в чужбина в повечето време, но също време аз съм тук пред вас, тъй като знам, че тези навици ще ни помогнат и в България. На всичкото отгоре, тъй като съм градил тази кариера в чужбина, тя ми се отплатива. Сега, вие сте хора, които занимавате журналистика, вие ми трябва да търсите истината и да работите с нея. Това е моето мнение. И когато става въпрос за футбол, ако си изиграеш картите правилно, ти получаваш финансова независимост, която аз съм си добил и съм изкарал на всички вас пред очите. Айде, леко са по-малко, не си имам да се гледали целият процес. Нали? Но пред всички съм работил. Тоест аз пред цялата общественост съм работил и съм изкарал тази финансова независимост, която ми дава другата независимост. Да мога да си взема решенията еднолично. Което е много важно, когато искаш да управляваш и да ръководиш нещо. За да не се отчиташ пред някого. Това е свързано с твой въпрос преди малко също. Нали? Когато имаш такава база, и се чувстваш независим и силен, нали, тогава може да вървиш и качеш смело напред. Просто времената са други, нашето поколение е друго, вижда нещата по различен начин, стремим се да работим по различен начин, обучили сме по различен начин в чужбина и съм твърдо в мнението си, че такива грешки избори няма как да бъдат допуснати. Разбира се, грешки ще се случват. Но при това ще правим. Но важното да са тези малки грешки, които човек се учи и не ги допуска постоянно и да са плод на това, че искаш да направиш нещо правилно, но може би поради различни фактори, не до незнание, даже ми просто допускаш грешката, която следващо много обаче знаеш как да я поправиш, за да се получат нещата както трябва, а не да оставиш и всичко да се въпътачи пред себе. Така че съм твърдо вярвам в това, което ние като екип и поколение можем и то е съвсем различно от това, което детско мишеските школи, проблем, който засяга много голяма част от футболната общество, защото виждаме на какво ниво е футболът в момента и как нямаме всъщност големи футболисти след вас, може би. Да не кажа голяма дума, но вие сте последният голям футболист, който е създавал България. Какъв е вашият модел, защото вие заговорихте за проблемите, да кажете, ако можете, по конкретни проблеми на детско-юношеските и юношеските школи, как вие бихте се справили с тях и един проблем, за който не се говори нито в медиите, нито никъде, парите, които се изискват от децата,
и от родителите им, за да могат тези деца да играят в юношеските школи и да започват мачове. В принцип, чувал съм за такива слухове и аз, това, което визираш. Разбира се, както се случва в повечето такива моменти, дори да търсиме хора, които да може да кажат нещо по въпроса, не ги намираме. Тези хора, въпреки че слуховете са там, за точно такива неща, които се случват, точно такива шмекериски истории, нали, да се дават такива пари, за да може детето ми да играе, което е пагубно на всички нива, откъдето да го погледнеш, тъй като се губи конкурентоспособността в спорта и специално в футбола, който е по-добър, той да играе. Разбира се, това е пагубно и това има начин да бъде спряно, когато вече има ясни и точни закони и правила, по които трябва да оперират тези школи. Другия въпрос обаче е с таксите, които се заплащат също. И тук вече слиза ролята на държавата. И тук, разбира се, юристи и адвокати трябва да се произнесат, защото има въпроси, които са извън футбола и там трябва да се намесват юристи. Дали е възможно държавата да поеме, примерно, разходите за детски юношески школи, за да облегчи да не плащат родителите, или клубовете да поемат разходите по тези за детски юношески футбол, за да не плащат родителите, да ги облегчат по този начин. А това са проблеми, които се случват на всяка посока. Интересна истината. Някъде са по-видими, други места са по-скрити, но се случва. Но за детски юношеския футбол темата и болката ми е голяма, защото аз съм продукт на детски юношеския футбол в България. Ти си прав, че сигурно след мен на такова ниво все още няма футболист, но това не означава, че трябва да спираме да работим и да се отчаиваме. Но е тъжно, че толкова време вече не се случва. И то минава през работа с децата, всички го знаем. Както казах и преди, вас го обучава в момента. Целта на детски юношеския футбол е да обучава. Обаче не само да правят добри футболисти, защото някой ще стане, други няма да стане. Това е суровата истина. Но когато не си успял или не станеш, ти в същото време трябва да станеш добър човек. Следователно образованието върви ръка-ръка с футбола също. И тук пак съвместно държавата, Министерство на образование и култура, Министерство на спорта, за да работиш с тези деца и да им покажеш, че дори когато успееш като футболист, ти може да успееш като човек. Другите сфери. Разбира се, методика трябва да има централизирана, за да знаят децата какво правят, за да се подготвят. Защото там си има програми, които когато играеш под една система в футбола, в последствие отидеш в националния отбор, тази система може да е същата, тогава вече си подготвен да отидеш там, а не отиваш неподготвен. Тоест, когато се работи на парче различните школи и всеки мисли сам за себе си, накрая трудно мога да съставиш боеспособен национален отбор или национални детски гарнитури. И тези са толкова специфични неща, които мога да говоря цял ден, че накрая сигурно ще изгубите информацията, която ще ви дам. Но трябва да се започне от някъде и той като се направи един план на действие и стратегия, който е 10 години напред. Защото успеха, и това е много важно, и излизам от личен опит, успеха не идва е така в утре. Защото аз ще дам глупав пример, но не искам да го запомните. Повечето млади хора ме гледат мене и ми виждат хубавата кола, която карам. И си казват, аз искам така кола. Ама искам утре. Искам утре да дойде тази кола. Само ще не виждат пътуването, което аз съм направил, за да стигна до тази кола. И давам ви тази метафора нарочно, защото средата на момент е точно така. Гледат се тези неща. Но трябва да видиш пътуването, което аз съм изминал, стъпките, които съм направил, за да стигна до този успех, който съм си изградил. Моят успех не е станал. Събудил съм се на следващото утре, не е станал. Аз съм градил, крачил, съм изкачвал стълбата до успеха си, да стигна до къде съм стигнал. И така мога аз да контролирам успеха си и съм се научил как да го контролирам. Защото ако получиш такъв успех изведнъж, по-трудно ще ти го контролираш и всички други последици, които идват след това. Разбира се, има специални индивиди, аз така им казвам, специални индивиди, които просто раждат с талант, успяват наистина по-бързо, но те имат таланта, дадено им е, работят и в същото време знаят как да минат живеят всичко. Но тук в нашата действителност по-рядко се случва това. Това се опитвам да дам такива съвети на учета, момичета. Гледайте пътуването, което съм извървял, за да стигна до там, където съм стигнал. Това е важно. Как приемате медийните атаки към вас и екипа ви? Аз ще правя дипломна работа, четвърти по журналистика. Сигурно има такива. Въпросът е готин между другото. Не се преснява от него. Това са хубави въпроси. Карате да се замислиш, карате да прецениш може би какво се случва около тебе. Карате да разделиш и да си кажеш, ако виж, те може би подкрепят другия кандидат. Може би има друга визия, може би не харесват моите. И когато е обосновано с някакви факти, сигурно мога да го разбера. Когато си каже, подкрепяме тези хора, защото са направили това, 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 това и това.
Когато е безпредметна и безпочвена атака, може би на личностно ниво, тогава е малко по-трудно много да разбера. Ако е с някакви факти, окей. Но когато в същото време няма и резултат след 18 годишно управление и футбола ни с леки известни прогасъци от време на време, но също така не се движиме напред, а се движиме надолу, и тогава някакси подкрепата към тези хора, които толкова време са на вас, ми се струва странна на мен. Защото резултатите са винаги, че ги няма след толкова много години. И в същото време, когато подкрепиш тия хора, поне ти да кажеш долу, харесва ти да сме в това безвремие, харесва ти да копаеме надолу, харесва ти да няма детско-юношески футбол, харесва ти да националния отбор да не бъде прогресиран напред, харесва ти, че няма друг успешен футболист след мен, голям отбор. Ако всички тези неща ни харесват и затова нападаш по тази линия, първо, явно си избъркам. Второ, явно моралният компас не е направен по място, но това си е твой избор. Това е твой избор. Накрая няма да го разбера, но това е, но си окей. В същото време, винаги, ето вие ще бъдещи журналисти, аз цял живот работя с журналисти. Но винаги съм се стремял в същото време да бъда малко дистанциран от журналистите. Защо? Защото в моята глава, в моите представи, ако аз съм близък с някой журналист или човек от медиите, неговата обективност ще се загуби. Гарантирам ви го. Всички сме хора. И затова винаги съм стоял малко далече, под някаква форма, като дистанция, но никога лично. Нищо никога лично. С единствената цел да може медиите да бъдат обективни към мен. Защото ако съм близък с някой и развиваме приятелски отношения, ще му се изгуби обективността, гарантирам ви. И тогава на мене няма да ми бъде приятно. Защото аз опитвам да бъда и реалист, казах ви го преди. И затова винаги дистанцията ми била важна, но никога не е била личността към никого. Ако някой журналист от медиите пък го приеме като личност, това вече си не е бил проблем, ако може да разбере аз къде изхожда. Защото и в чужбина е същото. Има медии, има журналисти, по-близки с определени футболисти, спортисти, развиват определени приятелства. Приятелствам го. Това се случва навсякъде. Така и в футбол. Едно време като играех, някой беше по-добър, не по-добър, някой от футболистите беше по-близък с някой журналист и пишеха срещу мен, да речем. Но аз винаги съм се стремял да избягвам такива неща. Можеш ли да ми помогне в кариерата, ако бях развил такива отношения? Не да. Но нямаше да е мой, нямаше да се събужда и си каже, направи го сам. Не, направи, изградих си го, постигна го. И затова винаги съм пазил една такава дистанция, но винаги с уважение. Защото, вярвайте ми, сигурно ще се сблъскате с такова нещо, да развиете приятелски отношения с хората, които интегрирате или отразявате, или искате да сте близо до тях, но в последствие, според мен, обективността на това, което отразявате, ще бъде изгубена. Виждате ли обективност в отразяването, в медиите? Отразявате ли достатъчно добре проблемите в българския футбол? По-кратко, за може и другите да зададат въпроси. Мисля, че ги отразяват и всеки изразява своето мнение по различен начин. Дали подкрепиш това, което се случва в момента и това, което толкова време се случва, или подкрепиш ти задаващата си промяна. Тоест всеки пак има право на избор. Разбира се, пак повтарям, аз ще го кажа последно днес на хора. Има момент, когато четеш нещо и се ядосваш. И си кажеш, защо по дяволите деца това е написано така? И то няма никаква истинност, няма никаква достоверност, не е така, лъжа е. Нормално, те неща се случват сега, който обяснява вас. Има го и в чужбина, в същата история. Но в същия момент, точно и заради това, продължаваш се, защото искаш да промениш средата си. И ако журналистите, които отразяват и правят тези неща, имат тази обективност, въпреки всичко, те ще разберат защо го кажеш. Тони Енчев, съм критикор с специална журналистика. Въпросът ми към вас е дали вярвате, че България ще успее да се класира скоро на голям футболен форум и дали като цяло нашето поколение ще успее да изпита хубавите емоции, които нашите родители са изживяли преди повече от 20 години. Колко години са? 21. Сега някой да сметне 2004-та, колко години беше? Не. Той ще гледал ли си на европейско? Не. По-добре да не си гледал. Има предвид, че тогава се класираме. Нашето поколение се класира на този форум. Не се представихме добре, разбира се. Повечето много по-добре. Бяхме подготвени, както и да, но се класираме. Оттам нататък, ето толкова време мина, не е имало такова нещо, за което да изпитаме емоцията от това да се класираме, пак да минем през този хубав момент, в който знаеш, че си свършил работата и отиваш да се мериш с големите отбори.
Вече другия въпрос е как се премерваш след това, но това е нещо, което натъжава. Разбира се, е нещо, което всички искаме да се случи и всъщност то ще се случи, когато ние влезем в управление на Българския футболен съюз, защото тогава наистина ще започне да се работи сериозно. И както трябва с целта да се опитаме да се класираме за голяма форма, защото лицето на българския футбол, в частност, е националният отбор. А за да се подготви добър национален отбор, се връщам пак към детско-юношеския футбол, откъдето тръгва всичко. Този процес не е лесен, не е бърз, даже е много труден и много бавен. И трябва да се извъртат няколко колена да речем, за да се очисти процеса и да може в един момент да сме спокойни, че видиш ли, ще може да се класираме спокойно за голяма форма. Но за да се стигнем там, много работа и не с тези хора, които са подправени в момента. Въпросът ми е, по-рано казвате, че футбол е бизнес, футбол е политика. Има ли власт футбола и каква е властта на футбола в България? Той футбол си властва над нас. Той футбол властва над мен. Той футбол властва над сигурно някой от вас. По начина, по който си играе, интересна игра и ти си забранен от нея, той властва над тебе и властваше толкова до мене, че аз исках да правя само това и исках да успея на моето си ниво и всичко друго бях загърбил. Толкова властваше футбол над мене, че ето в моя случай аз бях загърбил всякакви други отношения. Семейни, родителски, приятелски, гаджета. Всичко бях ставил на заден план, само и само да мога да се подчина на властта на футбола и за да успея по начина, по който успях всъщност. Това беше моя знак. По този начин футбол може да ми властва. Дали властва на вас по такъв начин, вече нямам представа. Някои от вас гледат и сигурно ми е интересно, но при мен е вече чисто професионално. От там нататък, всъщност правилно ли е добра въпрос? Да. Така. Добре, защото се опитвам да видя дали всъщност има друга гледна точка на това цялото нещо и дали наистина футболът властва от някаква друга форма. Дали ако ти си в управлението на Българския футболен съюз, ти пак имаш власт. Т.е. ти ръководиш футбола, т.е. това ти е властта. Следователно хората, които в момента управляват българския футбол, те имат тази власт да властват на футболните клубове, да речеме, или футболната общественост, или някои медии, да речеме. Иначе е тяхен избор как използват тази власт за добро или за лошо. Но в случая смело мога да твърда, че се използва за лошо, тъй като виждаме какви са резултатите на футболни, детско-юношески футбол в националните гарнитури. В общи линии то накрая опира до това какви избори правиш. Ти си властен да ръководиш български футбол, избран си от отборите и тази власт зависи за кой използваш. Това е живота така, изборите, които правиш, властта, която имаш, влиянието, което имаш, парите или славата, които имаш, как ги използваш. И аз затова обичам да обяснявам е така по-просто елементарно, без да подценявам аудиторията, разбира се, защото аз така обичам да обяснявам. На мен е с най-прости елементарни примери. Или избираш избора да тази власт да използваш за добро или за лошо. Това правиш. И то си личи в момента какво се случва. Предвид ситуацията с БФС, смятате ли, че само овластяването в кавички на БФС ще ви помогне и смятате ли да влезете в политиката по някакъв начин? В случая нашата кауза, затова е кауза, защото ние, борейки се за нея, знаем колко е важно за хората, които обичат футбола или са около футбола. Тоест аз няма как да влезна в политиката в този момент. Тъй като каузата, която сме подели, наистина е важна за всички нас и ние всъщност ще успеем. В последствие, имайки избори, и се надявам всеки от вас да гласува, нали? Да. Много важно. Да. Който и се надяваме, всъщност всички се надяваме, в един момент имаме работеща държава. Нали? Така, това всички искаме, за да може да се стабилизират и вече всички други неща държава. Надявайки се това да се случи, в последствие, който избереме ние, гражданите, да ни ръководи. Ние, живот и здраве, като хора, които ще представляват българския футбол, ние отиваме и търсиме общ език с държавата да намерим, който ние избереме да ни ръководи като управление. Впоследствие аз като президент и ръководител на Българския футболен съюз отивам и търся помощта от държавата. Аз смело мога да твърда, че най-вероятно, сигурно заради факта, който съм си изградил и авторитета през годините с кариерата ми, тъй като футбол е обичан от всички, винаги съм посрещан на всяка да са отворени врати. Защото всеки обича футбола, всеки иска да ти дава как може да играеш футбол по-добре. Така че където и да съм отишъл, когато съм поискал помощ от държавата, който и да е бил на вас, винаги хората са ме изслушвали и са ме питали някои неща и сме говорили за футбол. Следователно, надявайки се да направим така, че държавата ни да работи,
гласуваме, да имаме работеща държава, в последствие, когато ние успеем да се преборим с тази битка, отиваме и търсим помощта на държавата и съм сигурен, че тя ще откликне. А дали аз ще ставам политик, честно да кажа, винаги съм бягал от тези неща, тъй като аз знам къде ми е силата. Мисля си, че знам къде ми е силата, тъй като аз на моменти поставям под въпрос повечето неща. И как беше? Аз знам, че нищо не знам, нали така? Чували сте го това. Да, и в повечето моменти се опитвам да случа и да надграждам на нещата, които правя. Но каузата, това е в момента, което трябва да се случи, което ние борим и ще се случи. Мисля, че там е моята силна страна, тъй като цял живот правя такова нещо. И се чувствам уверен там. Другото вече... Здравейте, аз съм Иван, третия курс журналистика от Украина съм и тъй като говорихте, че сте гнали определено ниво, само щях да попитам най-максимално прост въпрос. Какво е да станеш шампион на английска премиер лига? Ами, всъщност, аз да ти го обясна, да ти го обясна, не го ли живееш, не го ли усетиш, не си ли го изработиш, най-важното, няма да го разбереш така, както аз го разбирам. Това е нещо, което беше не подарък, ами това беше за наградата, да, благодаря ти, наградата за усилията, които положих толкова години. Затова преди казах за успеха, че той успеха трябва да си го градиш, стъпките, които извървяваш, не може така да се събудиш. И накрая, когато го постигнах, бях наистина много щастлив, удовлетворен, но бях доволен най-вече от това, че съм си постигнал успеха по моя си начин. И това, което съм извървял, и грешки, които съм допуснал, и съм падал, и съм ставал. И накрая да го направя в най-трудния шампионат. Аз, тръгвайки от Благоевград, през София, през Германия, в Англия, нали, всичко, по което съм минал, ме правеше все по-горд и по-горд от това цялото нещо. И аз това пожелавам на всеки от вас да измине тези стъпки. Някой може да прескачат малко етап, защото някой са по-талантливи от други. Това е истината. Нали? Но накрая вече, когато човек стигна до там, където е тръгнал, се чувства удовлетворен от пътя, който е изминал. Искам малко да излезем извън България, малко за по-глобално да говорим. Какво смятате за комерциализацията в световния футбол, в частност големите пари, които се наливат в отборите, както и космическите заплати на футболистите? Не смятате ли, че по този начин някак се губят ценностите на спорта? Аз затова мисля, че в момента някъде, че футбол е бизнес вече. Точно не вече, но доста време футбол е бизнес. Ами, за жалост, така става. Сега пак мненията са разнопосочни. Ако питаш, Ман Сити, ако питаш, те няма ни кажа, че държава, защото с многото пари, които имат... И ПСЖ. Примерно, но те взимат добри състезатели. Сега, това е множество и острията, защото за да имаш такива футболисти да се стават, те са с много голямо его. Много голямо самочувствие. И ти трябва да знаеш как да ги менажираш. Аз имах късмета да бъда с такива футболисти в Юнайтед. Не е лесно. Не е лесно. Всички са победители, всички се побеждават, всички се да налагат своето мнение, всеки е със его до небесата. И ти да си тренирал на такъв отбор ти изисква много усилия. Ако имаш достатъчно пари, да речем, позволяваш си, оттам нататък обаче започва и трудната част. Следователно, на моменти, да, права си, романтиката по някаква форма в футбол може би липсва в повечето места, но това са времената, в които живеем. Просто трябва да се адаптираме, да ги разбираме. Има ли справедливост? Някои отбори харчат много повече от други, затова има финансов фейерплей, който обаче явно не се спазва от някои, намират вратички и то големи отбори, които служат за пример, които си мислят, че никога няма да опуснат такова нещо. Ето и пример, в който големи отбори също правят грешки. Да, грешки, но те са нарочни грешки. Те знаят какво правят, но го правят. И то в името на успеха, но това не ги оправдава. Но това е състоянието на футбол в момента. Дали ще се намери някакво решение, в което ето, чувам, че някой предлага да има таван на заплатата и ти попитва за тези неща, но за това, може би някакви момчета, които искат да бъдат футболисти, аз им казвам, сега е момента да сте футболисти, за съжаление, извън България. Тук няма как да вземат такива пари за плати, но ако си достатъчно упорив и натлив, постоянен и може да отидеш на място, където играеш голям футбол, тогава ще видиш наистина за какво точно става въпрос. И на базата на труда ще бъдеш заплатен както трябва, за да можеш в последствие да живееш наистина както трябва. И затова футбол е такъв момент, че
на моменти се води, че малко не справедливо, защото всички го харесваме, но не всички могат да го практикуват и да вземат облагите от цялото нещо. И затова винаги съм смятал, че професията, с която аз се занимавах, наистина, в моите очи, беше най-добрата, която мога да избера. Разбира се, пак не така. Трябваше да се труда здраво от талантите, само не е достатъчно. Всички го знаете това. Но такъв е футбол в сегашния вид и се опитват явно хората да има правила, но не всички го спазват. И най-големите отбори обаче, които трябва да дават най-грубия пример, в някакъв момент и дават лошия пример, опитвайки се да заобиколят всички тези финансови неща. Но реалността е така. Кои са двете книги, с които бе бързо отива на пустина носа? Моята книга, преди няколко дни прочетох, сега аз чета автобиография. Винаги ми е харесвал, възглавявал съм се и просто това ми допада най-вече. А няма да ви изложи да кажа, че та физика и химия за правя интересен път, не. Моята книга, прочетох на Ван Бастен автобиографията, тъй като той беше мой идол. Надявам се, знаете кой е Ван Бастен, повечето от вас. Беше феноменален футболист и там вече наистина в тази книга, ако намерите време и който си чете за интересно да прочете, той разказва наистина през това какво мина, а повярвайте ми, нещата, през които е минал като човек, като футболист, контузията, той прекъсна футбола на 29 години, беше един от най-големите футболисти и начинът, в който се е справил с всичките неволи, просто ви казвам, че е разбирателно цялото нещо. Разбира се, биографията на Алекс Фъргюсън също заслужава да бъде прочетена, наистина много може да научи човек от нея. И другата книга, за която се сещам, която обаче се добрах името. Как е на Art of War? Изкуството на войната. Да, изкуството на войната е, че те се препочитат на някакви неща. Да. Защото сега, в крайна сметка, някои пъти казахме, че аз вода битка. Следователно има моменти, в които ми трябват някакви такива неща, които просто си ги пречупвам да моето съзнание да видя как да реагирам в определени моменти. И разбира се, и че тези други дни, които са как да се отглеждат децата правилно. Здравейте! Николай Георгиев, втори курс журналистика. Бях ви подготвил първо един малко по-политически въпрос, обаче, понеже вече минахме на по-дружелюбен тон, нека да задам следното. На кой човек от професионалната ви кариера гледате като на любима начална учителка или на любим класен ръководител? Оставаме семейство, баща, нали всеки знае връзка, баща, син, гледаш, почитание, нали, някакви неща, за които ще се доказваш, така нататък, това оставаме на страна, аз съм минал през тях. Но в последствие, развивайки се и да гледам някой по този начин, който ти описваш, трябва да бъде някой от треньорите, с които съм се сблъскал и съм работил. Аз имах късмета да работя с треньори, които бяха всички добре, не всички, това безключение, добре разположени към това, което аз правях на терена. Имах своите проблеми, разбира се, с някои от тях. Но, примерно в Леверкузен, имах един тренер, който се казваше Клаус Аугенталер. Никой не знае ли кой е този човек? Не знаете. Добре. Това е световен шампион с Германия, който беше невероятен централен защитник. Този човек беше тренер в Леверкузен, но с този човек не си говорихме много. В смисъл, ти трябваше. Ти поговориш, правиш изпит целия и си помислиш, че този човек няма чувство за хумор и направо ще смажа две думи. И някакво такова страхопочитание. Например, този човек не му трябваше да говори много с мене, с думи и действия ми показваше, че вярва в мен. А на един футболист, това е много важно, треньорът да му вярва. И аз като го усетих, че ми вярва, аз бях готов да умръза на терена. Тъй като ми показваше с действията си, понякога и с думите си, разбира се, то много директни гости, че вярва в мене, но аз трябва да давам повече и повече, когато трябва. И по този начин хората могат да разпечелят мене, както и той го направи. Но в последствие там се формирах аз като от момче в мъж. Впоследствие в Англия, други от треньорите е Мартин Йо. Не знам дали го знаете, човек, който наистина до някъде прилича на дядо ми и тази първата прилика с него ме спечели много. В същия момент той говореше така, както говори кръстникът от Армо Брано. Не знаете как говори. И той говори по филе. Така и се разтапям в същия момент. Но пак той ми показа с думи, повече думи, на моменти за действие, колко много вярва в мен. И ние развихме извън тренерството и приятелството, което до ден днешен се върви. И тя ги гледах един вид като, точно като учители, като класни. Разбира се, с всичките си спорове, които царят, пораждат
тази връзка. Говори постоянно се съгласна, дори с класния си, нали така? Имаш въпроси, мислиш, ако мислиш, имаш въпроси, няма как. И в последния сега не мога да не спомена и Сарай Стърбистън, който дори да имахме трудните си моменти, ако си достатъчно наблюдателен да наблюдаваш как върши нещата, можеш да научиш много. Как говореше с всеки футболист по-отделно, как намираше начина с който да говори с всеки по-отделно, защото някои футболистите са малко странни на момент. Лигави, разлигавени, несериозни, нали, трябва ти мотивация, не всички, дори са по-различен начин. Но той знаеше с кой да е по-мил, с кой да е по-груб, с кой да е много по-остър. И ти като виждаш тези неща, почва да създадеш някаква картина и знаеш, че в живота е по същия начин, всички сме различни. С един говориш по един начин, друг по съвсем различен начин. Той знаеш как да манипулира хората, как да изгражда най-доброто от тях, което се случва и в живота. Следователно, по тази линия тези мои класни ръководители, да речем, които са били треньори, а ако аз съм бил достатъчно наблюдател и се надявам да съм бил, винаги може да открадна нещо от тях, а и всъщност и го правя. Здравейте, Александър Ковачев, втори курс журналистика. Трябва ли да се намали броят на чужденците, които играят в българското първенство и какво е мнението за чужденците, които взимат български паспорт и играят на националните ни? Трябва да се намали броят на чужденците, със сигурност. Ние в нашата програма сме го казали, че трябва да бъде намален. Трябва да има точни ясни правила. Трябва в същото време, тъй като аз съм бил чужденец в друга държава. Това съм правил цял живот. И също време разбирам колко трудно може да бъде на чужденци в друга държава. Така че по тази линия трябва да има да се намали броят на чужденците в българското първенство и той ще бъде намален. В същото време това обаче не трябва да успокоява българските момчета, защото те трябва да си заслужат всичко, което искат. Никой не е длъжен. Всеки трябва да се бори за това, което иска. И по този начин, разбира се, аз тъй като съм тук един, тръгнал само тук и искам да видя момчета, които се развиват, надграждат, растат и един ден, дай Боже, да стигнат техния си брак. Но пак казвам, нищо не е готово. Но лимитирайки да речем бройката чужденци от извън Европейския съюз, защото в Европейския съюз всички знаем, че няма как да намалим и да забраним работната ръка. Извън Европейския съюз, разбира се, ще трябва да бъде намалено и по този начин, давайки път на българските момчета да се трудят и работят, се надявам да го използват, но това минава през много работа и през много решения, но да знаеш точно какво искаш и амбицията да се развиваш. Със сигурност. Тъй като аз си мисля, че би трябвало да служи като някакъв пример точно тези момчета, които постоянно им казвам, аз съм тръгнал от същото място, в което ти тръгваш. Тоест, ако аз успях по начин, по който го направи, защо ти да не можеш? Просто трябва да бъдеш фокусиран, амбициран, постоянен и натлив, разбира се, и ще стигнеш до своя връх. В смисъл на моменти дори е толкова просто. Наистина. Други не е чак толкова просто. Други думи е лесно. Има ли расизъм в футбола? Да, наистина, това е тема, която е много чувствителна и е тема, която в футбола винаги е имало или не има. Има много чувствителна тема, която ражда много дебати, много коментари. И за съжаление все още присъства в, не само в футбол всъщност, да? Присъства и в спорта и в живота. И това нещо трябва да бъде изкоренено, трябва да има точно ясни правила. За съжаление, колкото помагат социалните мрежи и колко сме свързани вече всички един с друг и света става по-малък, защото сме свързани, толкова по-лесно могат да се правят такива коментари на социалните мрежи към спортисти, към играчи. Аз бях късметлив по тази линия, че когато аз се състезах, нямаше толкова социални мрежи. И спортистите, които си играехме, минавайки през труден момент или матч, нямаше тази платформа, в която може да бъдем обиждани, да речем. Сега е малко по-различно и всички сме свидетели, когато някой има слаб матч, и пък някой състезател в някакъв друг спорт направи някаква грешка или нещо, не е просто има лош ден, как може да бъде обиждан в социалните мрежи. И това е нещо, което трябва да бъде лимитирано. По някаква форма трябва да се намери решение, защото всички сме хора, и колкото и да си силен психически, отваряш чепеш, ще ти играе в мозък. Как гарантирам ви? Ще ви седи, ще ме натъжи, ще ме разочарова. Еко мога да го разплача. Това са толкова тъжни неща, които трябва да се намери решение да се сложи край.